Здравейте, приятели на Таро! Аз съм Божана и ви представям моята Таро астропрогноза за седмицата, като сега ще разгледаме какво предстои на родените под воден знак. При вас се забелязва малко тъга, може би по отминаващата година или предизвикана от сезона. Някакви чувства може би имате недоизказани и недоизявени. Не се поддавайте това настроение още повече да се засили от подобни чувства в някакъв мъж, който също е по-носталгично, по-депресивно настроен. Се опитайте да видите и добрите неща, които сте постигнали през годината и да се съсредоточите върху семейството, приятелите, успехите. Разгледайте около вас, намерете красиви материални неща, които говорят за вас за успех, за сигурност и за постигнати резултати и се съсредоточете върху тях, за да промените тези по-негативни, по-носталгични чувства, за да може да се зарадвате на празниците и на изминалата година, посрещнете с радост и надежда новата.